Здравейте, YouTube и VBOX, вие сте с Цеци. Сега ще ви покажа как да си изтеглите програма за снимане за геймплей на Minecraft или за други игри. Първо влизате в Zamunda. Отваряте си Замундата. Тук гледах някакви клипчета. Програмата, която сега ще ви покажа, се казва Bandicam. Тя е много удобна и аз сега с нея снимам. Айде бе. Влизате в Google-а. Аз сега снимам малко бавно става. Защото не ми е много силен компа. И след като влезете, пишете така. Bandicam и първото добрият софтуер за запис на игри и вашият там нещо си. И сега тук ще ви излезе ето, излезе ви. И сега цъкате ето това синьото. Синьото правоъгълниче долу, където пише. И той ще почне там да ви застегли, да ви прави там някакви глупости и сега ще видите, нали, почвате да си инсталирате. Ето я. Ето тук, на мене ми се появявате и тук. Просто сега снимам и ме много бавен компа. Много бавен. Ето. И ето тук ви излиза как някои хора са снимали, как снима самата програма и ето тук ви изписва се. Тъй като аз вече я имам. Ето, излезе ми. И цъкате Save файл.
Ето, на мен ми излезе. BD Cam Setup 2. Аз съм го бил такова. Защото аз преди си бех изтеглил и сега пак. За да ви покажа. Тук си избирате на какъв език да вие. Вижте колко много езици има. Руски... няма да виждате, защото има мързи. И ако сте българи, разбира се, избирате от български, окей. И цъкате напред. Тук четете, съгласен съм. Програм файл. Тук генерал. Инсталиране по избор. Генерал си оставате. И тук ви излиза къде се поставите. Тук е 4, свободно пространство 4 GB. 9. Необходимо пространство 21 МБ.